Здравейте, мои мари паравани, и добре дошли в, мисля, че 175 епизод на... Може да се бъркам. На Отсей да ги отслей, но най-вероятно е този епизод. И днешният епизод е края на седми сезон. Йей! Което значи, че ще получите линк за сваляне на света, както е бил след този епизод, нали, общото. Този епизод няма да правим нищо, освен да убием дракона. И да, общото, какво направих? Събрах нали, перлите, които ми трябваха да събирам. Направих ги на очи, отворих си портала, бла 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 бла. Влязох вътре и влязох без Кирка. И преди започна да снимам този клип, това го прокопах с ръка. Не е малко, но вече имам достъп до енда. Първия енд, поне. И до шивания. What the fuck? А там е защитено? Seriously? That's bad. Е, това също е лошо. Добре, защо? Защо? То стреля, бе, бата, бе! What the fuck, бе, брат? Well, shit. Портала не е активиран. Добре, нещата не ми харесват как се случват в момента. По-педерански дракон, се изгубя като е видял. Бъгнали с това, бе? Това май се... О, шиотъф! Добре. Това не беше хубаво. Окей, това... Това не ми харесва. Направи ли са битката с Ender Dragon на тази версия? По-трудна! Аз нямам никакви шивани блокчета! Оу, шизъл май низъл. Добре, сега кажи ми как... Трябва да... Може би... Може би ще трябва да го правя с перли. Ако тия педераси ми пуснат перли. Това ще бъде дълъг епизод, защото... Не съм си написал домашното. Добре. Трябва да бия шибани ендермейн за шибани перли, брат. Добре, две перли вече. Трябва да се пазва от драгона, между другото. Защото като не мога да го на... да го спра да се хилва, нещата са така неприятно груби. Защо бъгва там? Моли да... Чакай. Дай ме нещо, което не съм гръмнал. Малко по-нагоре. Добре. То ендермен беше точно до мене, бе. Бе, сега едно, две защитени ли има, бе? Е, кой ендермен съм погледнал, бе? Няма ли го цяло това сега? Fuck you! Пълен, че само намаля малко звука, че се дразна. То я съм го усилил, да? Няма ли го да го гръмна това там горе, бе? Може да съм го гръмнал.
А, шит, fuck you. Добре. Сега. Нещата не са много хубави в момента. Ай, там горе има нещо, което не съм дърнал. Оу, това беше грешка. Гръмък ли го е? Не мога да го видя, че да го цел човек. Стиен партикали по шибаната земя, човек. What the actual fuck is this? Това ми прави демидж на видяло, бе, брат. Гадуря горе, трябва да цъкна. Почти. Добре. Не! Добре, защо? What? Окей, това беше странен бък. Сега обаче ми свършиха перлите. Трябва да ми нови. Здравей. Добре. Това прескочи ли го, брат? Писи майката е. А, фак! Добре, нещата стават неприятни за мене. Този клип ще бе много, много, много забавен за те от вас, които мисля, че съм тайка. Но общо взето последен път, когато бих ендермена, беше на 1.7 и тогава нещата бяха различни. Нали, бих го в друг свят. Тогава ендер дракона не стреляше га дори. Не правише и тия чеки. И шимените му хилинг педерасти не бяха защитени. Сега. Fuck you, Dragon bitch. А, супер. Това е въпросът, ще мога да го щупа с ръце. Да се надяваме. Ще мога, обаче дракон ще ме събори си. Да, как си знаех, че дракон ще ме събори, човек. Това е пълен тъшак. Това е пълен тъшак. Това е пълен тъшак. What? What the fuck? Окей. Мога да глична вътре, така ли излиза? О, фак! Добре, това е интересно. Значи ми трябва още малко перли. Имам и айрън барва, между другото. Те неща определено ще ми послужат, защото са единствената форма на блокчета, които имам в момента. Добре, няма перл топич. Аре, лайбо кук. Оти то, бе. Ей, педерас! Майка ти да еба! Букук! Мизерник нещастен! Is this love? Ой! Ой! Мамето ти да ткот. Добре, една перла. Ще въпроса да го оцела. И да не го прескочи. Yes! Оу, аз директно се глична гъбата в него. Важим. О, шит, то пусна гадурията, фак, нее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 еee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 
А, гад, добре, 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 добре. Този път ще се подготвя, този път ще се подготвя. Този път ще се подготвя. Сега ще взема малко дърт. Този път отиваме подготвени. Това беше интересно умиране, между другото. Тъй, не ми хареса, но всяко така. Добре, let's go back. Цели ми експириенс отиде, иначе беше толкова много, иначе ми дреме, ама... Много трудно се направи. Тъй, ако бях... Ако знаех, че... Дракона вече такъв циганин, ще отида абсолютно подготвен с боксчета и всичко и още Ender Pearl да изфарма, може би да, може би не, защото най-вероятно не, защото има шибани Endermen в Ender. Но! Тая цигания с тега педерасти, де дракона ги плюе. И това. И тия решетки, които са сложени, много ме издразни. Направо изперка. Полудех. Полудех. Абсолютно. Мамичката ти, бе, дракон. Е, са ти е бах. Ете, са ти е бах. Е, са. Ей, сега, са. Са, къде умрях? А, ще погледнах Ендермен, не ме би. Не ме би, бе, моето момче. Не бъди лош, не бъди зъл гей. Не бъди зъл гей. Толкова. Добре, сега пак трябва да се върна там, да... Се надявам да не ми изчезнат, чекай, да нямам изчезнат айтемите, ама... Почвам да се излагам на този клип, ще кажете, това от другито голем нуб. Ми, общо дето, като стане въпрос за бой, особено с тази новата файтинг система, не, ар няма го коментирам това. Просто, живота става много гаден, когато завършите училище и трябва да предприемете, да тренете по два пътя, два и половина да речеме. По един път трябва да работите за 500-600 лева и да направите нещо отцветно. Втория път трябва да учите с висше образование, за да имате някаква работа различна от 500-600 лева. И втория път и половина е да и учите да работите, ама тогава път много ще ви се урежа свободното. Защо говоря за такива глупости? Аз в момента играме Майнкрафт, брат. Тъй се, бе. Ей, шибан Ендермен. Майка ти да еба, Букук да еба, Утайка да еба. Така, сега не го гледай. Ни по-край него. Така, две, едно. Така. Да речеме, че сме така. Сега. Вече съм готов. Мамицата ти да еба, дракон да еба. Къде си, бе, Букук? Аз не мисля, че има нещо, което да го хилва повече, но все пак. А, е там горе, бе, брат. Е, та цигани лета стреля тоя Букук, бе, е, писна ми на кура, бе, майка ти мръсна да си изкъпе, бе, смърди, бе, мирише. Сега, трябва да се качим бързо горе. Ще го правя по циганския начин. Въпросът е дали съм взял достатъчно дърт, може би да. Може би не, но аз ще такова имам кирката и че ще си взема... О, боже. Ще си взема код. Endstone. Добре. Сега... О, яме си, яме там. Всичко качли съм щупил, между другото. И то Педерун Геомайн няма да му стане много хубаво. Шибани Ендър Драгън. Защо си цапам пържолите като чупа с тех представя? Това не е библейско, не е морално дето го правя в момента. Сърце е по-хубаво. Ааа, така ти да видиш. Та сега, може би дракона някаква го хилва вече. Добре, не умрях, това е много хубаво. Та... Според мен дракона няма какво да го хилва в момента. И поне се...
Аз надявам да съм прав. Това бе педерас. Мисля, че някакво го хилва. Right now. Аре бе, Букук. Is this Skyrim or is this fucking Minecraft? What the fuck? Какво прави тоя Букук? Опитва се да снесе и цели, какво се опитва да направи тоя педерас? То пак ще ме метне нагоре Google. О, фак! Оле. Добре, брат, вече някакво да те хилва и си мой. Your ass is mine, bitch. Ай, моля да го пиете. Това е много, много умна битка. Е, колко време седи там и защо изобщо го прави това? What? Драконите защо не... What? Ендермените нещо не му се кефат на дракона в момента. Може би, защото му спрях хила. А, то пак си изплю. Майка ти да е. Добре, свалихме му една трета, като гледам. Ендермейт определено не му се радват нещо тия тримата там. Трима братя педераси, решили да ебат баща си. Също тръгаха мене по куксил. Добре, колко време е то педерас ще седи тука? А, няма да ме плюеш, педераст. Ти ендермейнт определено не са доволни от дракончето. То пайдва тук. Добре. То му прави кеф да се кикерчи. Опа, не. Не на мене тия, брат. Не на мене тия. Уоу! Това не беше приятно. Защо го прави това? Може да го бия с шибания лък? Не мога, пади се от стрелина, като го прави това. Окей. Знам, нещо да направи битката с дракона по-скучна. Не знам защо гличва ли като се сяда да се търка на това. Завери си го в анала ли, какво прави? Не мога да разбера. Ех, тия нещата ги сере направо и дразни. И оти тоя Букук, бе. Пак ли държа се чега... Опа! Бре, защо се чегърти тоя? Just like Dark Souls, биеме дракона в шибаната опашка. И умря. И това беше много разочароваща битка. Аз си помислих в началото, като умрях върите 2-3 пъти, че
Ще бъде по-интересна битката, ама... Очевидно не. Сега въпросът е как се взимаше шибаното яйце. Това трябва да проверя по-нататъка. А другия въпрос е как се отива в другия енд. Също това не го знам. Още не съм бил там. Та да, убихме Ендер Драгона. Официално, мои млади падавани. Та, време е да се върнем и да се порадваме на 66 левела. Това си енчант на кирчоци, мирчоци, най-вероятно. Achievement get the end. Няма край, бе, брат. Какви achievement ми останаха да направя, между другото? Оу, шизъл май низъл. Уидъра трябва да бия. Трябва да изявам нощната ябълка. Да убия снайп, да убия, ага. Добре. Добре, мой мари падане, надявам се да ви е харесал този епизод. Продължаваме в следващият. Който се надявам да бъде скоро. И да, нека силата бъде с вас и не забравяйте, има линк за сваляне на този клип в описанието му. И да, may the force be with you. Always.